Давайте отново. Така, тук стигнахме. Абе. Ини, хайде. Разчистил си, малко затоплям пицата, изядаш, измива се и тогава играеш вече. Чули ме? Да. Чакай, сега ще дам ходиш капките. Баба, Кажи. направих си тук една къща. Виж, под земята имам крафтинг тейбъл, имам куфър, да се слагам неща. Виж колко е голям. Има само две работи. Имаш обаче супол. Я се изсикни. Добре. Ама хубаво! Нямам. Сигурен ли си? Да. Не ми пречи. Такова с нещо никой не вижда. Какво? Това да не е ми от инвентарито, бе. Значи си взема старата гирка. Не ми пък. Така защо няма лампа? Добре, тия двечките ги слагаме тук. И това горе. Инвертори. Те! Оп, опечени хлябчета. То ще взеш така изнес завода. Няма да излиза, защото е супер. Днеска е ден, в който си построи голяма къща. О, да. И направих 2 епизода на Майнкрафт, тъй че да. Няма проблеми с 3-ти епизод, но проблемът е, че просто няма много храна. Да има големия чест да има и храна и нещо друго допълнително. За крафване да има нещо. Да, крафтинг тейбъла е тук. Тече. Една радва ще пробваме дали е здрава. Здрава е. Добре, ще спра на пауза за малко. И така, продължаваме. Стана една голяма просторна къща. Така слагаме. Честа. Слабе инструментите да бъдат пък тук за крафване. 34 и то ще стана без нищо. Виж тук и това е така общо взето.
Ще да ги пробвам, защото значи всички работят. Няма проблем. Няма що да ги пробвам. Аз такава игра никога не съм играл. Няма нищо. Ще крафна. Ако дойде тук е ужас. И това направихме допълнително. И